Началник отдел архитектура, строителство и контрол в община Разлог, инженер Ваня Илиева, презентира при служители от общинска администрация окончателния вариант на изготвения план за градско възстановяване и развитие на град Разлог за периода 2015-2021 година. Целта е повишаване на жизнения стандарт и икономическата активност на населението, усъвършенстване на здравните и съвременни социални услуги, осигуряване на привлекателни условия и територии за инвестиции в преработващата промишленост, логистика и услуги. Сред акцентите в планът за интегрирано развитие на град Разлог в следващите години е освояването на близо 7 милиона лева, подобряване на градската среда, което се изразява в кандидатстване одобрение на проекти за саниране на блокове, които не са строени на индустриален принцип, което ще позволи с 60% да се повиши енергийната ефективност на многофамилните сгради. Разликата между националната схема, която също може да продължи да кандидатства жилищните блокове, която не изключва нашата община, в допълнение ние като можем да кандидатстваме и за жилищни блокове, многофамилни жилищни сгради до 35 апартамента. Знаете, националната схема финансира многофамилни жилищни блокове над 36 апартамента.